гледате Code Fashion. Тази вечер партито е под слогана Party Now, Age Later. Коя е най-новата клиника в София? Ще разберете след малко. Много съм щастлива да се видим тук в новата клиника. След 12 години усилена работа в колаборация с доктор Стоянов, днес откриваме новата клиника. Какво е това за вас? Това за мен е една сбъдната мечта, защото е един следващ етап в нашето развитие. След 12 години сбъднахме мечтата си всеки да има собствено място, да ни бъде по-широко, да имаме повече възможности към пациентите и съответно да бъдем по-спокойни и да работим по-добре. Аз знам, че вашият професионален път е много по-дълъг от 12 години. Кое е иновацията в дерматологията, която за вас е най-голяма за това дълго време? Иновацията в дерматологията. Ами, има много иновации. Всъщност в дерматологията има много дълъг, клиничната дерматология, имам дълъг професионален опит. Много години работих в Пета градска болница. Последните години бях началник на кожно отделение. Много случаи, много пациенти, които и до ден днешен ми се обаждат, но много на сърце ми е естетичната дерматология. Това е моята голяма любов и моята сбъдната мечта. За кого е клиниката тук? Повече мъже, повече жени? Кой идва при вас, за да опита грижата? Клиниката е за всички, които искат да намерят едно спокойно място, където да осъществят мечтите си да бъдат красиви. Добре, вие винаги изглеждате безупречно, не само с дрехите и с кожата. Издайте се пак един трик. Когато станете сутрин, какво е първото нещо, което правите за прекрасна кожа? Пия чаша топла вода. Звучи много добре. И един последен въпрос, много нашумял в момента, е скинчекинга. Какво мислите за него? Наистина ли е толкова важен? Ами ние създадохме скинчекинга. Това е една прекрасна програма и система за оценяване на нуждите на пациентите. И тя е в три стъпки. Едната е скинчекинг със специален апарат на кожата на лицето. Следващата стъпка е скинчекинг на цялото тяло, т.е. преглед на всички невуси, всички образования, които пациента има, за да предотвратиме, ако има някакви злокачествени образования. И третата стъпка е изготвяне на индивидуален план, който всъщност се нарича Моето лице, моята история. Там е записано всичко, от което има нужда пациента в следващата година и той може да започне с осъществяването на този план веднага след скинчекинга. Веднага ме запалихте, надявам се да се видим отново и да разкажете по-надълго, а сега пожелаваме едно хубаво парти. Благодаря ви. Благодаря. Доктор Стоянов, честит нов проект. Как се решихте след толкова години да стартирате толкова голямо начинание? Наистина ни отне много време, много усилия. Ами, мога да кажа, че този проект е мои 15 години от живота ми. Аз винаги съм го искал това нещо. Винаги съм искал да направя нещо, което да вдигне нивото не само на обслужването като обслужване, не само на на интериора, но винаги съм искал да вдигна нивото на българската пластична хирургия. В смисъл, като оборудване, като възможности, като хирурга да може да работи много повече операции, отколкото е могъл да работи преди 10 години. Аз лично за себе си мога да кажа, че сега мога да работя десетки пъти повече операции, отколкото преди 10 години.
трябваше да се решим на това нещо, защото нещата вървят напред, те не стоят на едно място. Във всяка една област, не само в медицината, не само в пластичната хирургия, просто трябваше да го направим. Да, не беше лесно, но вече е готово, направихме го. Доктор Денкова е една наистина типична българка, напориста жена, лесно ли се работи с нея? Имате ли някакви несъгласия понякога? Ами, с доктор Денкова не съм имал несъгласия, откакто тя се роди, защото аз малко си спомням тя кога се роди. Така че, да, тя е напориста, тя е твърда, тя е малко... Така иска всичко веднага да стане и да стане така както тя иска, но понякога човек прави компромиси и трябва да направи, но нямаме никакви разногласия, нямаме... Нищо не може да застане между мен и между нея. Аз ви пожелавам това да продължи така. Вие какво ще си пожелаете за новата клиника? Аз бих си пожелал единствено здраве и късмет. Всичкото другото само ще дойде. Ако човек е последователен, работи добре, спазва, така да се каже, писаните и неписаните закони на етиката и на морала в медицината и в хирургията, той винаги ще успее. Това. Много ви благодаря, успех още веднъж и хубава вечер днес. Благодаря. Добър вечер, казвам се Милена Григорова и съм управител на клиниката на доктор Денкова, доктор Денкова Дерматологи. Сега ще ви направя един малък тур на самата клиника, като ще започнем най-вероятно от мястото, където се случват едни от най-интересните неща, а това е манипулационната на доктор Денкова. Като заповядайте с мен, в този кабинет се осъществяват манипулациите, поставяне на дермални филари и ботокси. Тук само единствено доктор Денкова работи. Тук правим практическата част от обученията, тъй като тя е официален тренер на Алерган. Кабинетите са доста стилистично подредени, като тук може да обърнете внимание на тази стена. На нея са закачени едни от по-последните и сертификати. Така или иначе няма място за всичките й. Тук има един много интересен и забавен нейн колаж. Сега можем да отидем и към втори кабинет. Това е лекарски кабинет. В този кабинет работят част от нашите дерматолози, доктор Делчева, доктор Кованджийска, доктор Илияна Георгиева. Тук отново се случват дерматологични процедури. Преминаваме към трети кабинет. Това е кабинетът на доктор Калоян Денков, в който той прави превръзки и манипулации, които са свързани с пластичната хирургия. И насам се разполага четвърти кабинет. Това е кабинета на медицинската козметика. При нас кабинетите са разделени на лице и тяло. В момента се намираме в този в лице. Пети кабинет от среща е кабинета за тяло. Това е кабинета на нашите медицински козметици. Тук се извършват процедури, които са обвързани най-вече с скулптуриране на тялото, с намаляване на обиколките. И общо взето е това. Преминаваме след това и към шести кабинет.
В този кабинет се осъществяват доста разнородни процедури, от лекарски като мезотерапии, електрокоагулации и диагностика на кожата, на която искам да обърнем внимание. Това е апарата за диагностика на кожата. В момента може да видите, че тук е позициониран и единствения в България зелен лазер. Нашата клиника е референтен център на зеленият лазер, който се използва за премахване на целулита по един абсолютно безболезнен начин с много интересна технология на действие. Последният кабинет е кабинет номер 7. Кабинет номер 7 е кабинета, в който така доста различни процедури биват извършвани, като се започва от процедури по дерматохирургия, така и процедури лазерни, извършват се само единствено от лекари. Това е лазерът ни, който прави процедури по трайна епилация, както и борба с пигментации, лазерно подмладяване и прочие. Това е нашата конферентна зала, в която се осъществяват теоретичните части от нашите обучения. Тук правим и срещите на нашите лекари и медицински козметици и брейнстормваме идеи. Честит рожден ден, скъпа Радина, честит рожден ден, доктор Стоянов, честит рожден ден, доктор Денкова. Честит 12-ти рожден ден, който е върха на един дълъг път, в който знам, че сте вложили много усилия, много творчество, ентусиазъм и вяра. Нека да бъде много, много красиво, много успешно, изобилно и цветно, като теб, мила Радина. Нека да бъде на добър час на доктор Денкова Дерматологи и на Есте Клиник. Добър час, скъпи приятели! Честит рожден ден! Искам да пожелая на доктор Денкова и на доктор Илю Стоянов наистина да бъдат здрави и да продължават да ни радват така с всичко, което правят, защото са изключителни професионалисти. На днешно време наистина професионалистите в тяхна област са кът. Пожелавам им да продължават да творят по този съвършен начин и да ни усмихват. Жени, здравей! Виждаш един твой фен на YouTube канала ти. Много се радвам, че така силно започна да се занимаваш с мейкап и въобще здравословната грижа за кожата. От кога познаваш доктор Денкова? Всъщност доктор Денкова я познавам от много малка. Аз заедно с Калян и с Цвети и моя брат сме тренирали заедно едно време преди някакви 20 години джудо при моя баща. Така че от много-много години се познаваме, но отскоро съм и нейн клиент. Звучи много добре. Какво ще ти пожелаеш? Днес е много важен ден за нея, нова клиника. Мога да й пожелая да си запази духът, който има, защото е супер енергична. Аз искам така да като порасна да бъда като нея. Така че да запази този дух в нея, мисля, че винаги ще има все по-големи и по-големи успехи. Много ти благодаря, пожелавам ти хубава вечер днес. Благодаря и на вас. Евгения Калканджиева, както винаги спазила дрес-кода. Доктор Денкова с поредното голямо начинание, няма как да не попитам какви са пожеланията. Пожеланията са да продължава така, както е била до сега, защото тя е един от малкото естети в така разкрасителната медицина. Както виждате, доста от момичета, които се правят, обикновено прекаляват, докато тази жена има един невероятен усет за хармония, за естетика, за пропорционалност, никога не прекалява. Зная, че аз все още не съм нейна клиентка, но може би ще стана, защото вече май ми идва времето. Това, което ще пожелая, много успехи, много красиви клиентки да излизат от тук, защото жената, когато е красива, се чувства превъзходно. Много ти благодаря, изключително съм щастлива, че вече не си в най-голямата къща, за да може да интервюраме и тормозим по събития. Хубава вечер, днес и до скоро. Мерси, мерси. Доктор Денкова, тя е повече от бранд, тя е философия на естетиката и желаеме да е здрава и да продължава да ни прави красиви и да ни вдъхновява. И да е все толкова слънчев човек. Това е. Здравейте от мен, Габриела Василева. Здравейте, аз съм Ромина Тасевска. Здравейте, аз съм Кристияна Стефанова. Много се радваме да сме гости тук тази вечер и това, което аз лично пожелавам, е много успехи, много, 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 много работа за клиниката. Да излизат само красиви жени от тук. Аз пожелавам на доктор Денкова и на целия екип много доволни клиенти и все по-широки усмивки.
Целувки от нас. Чао.